Ще сложиш ли едното яйце вътре да бодисваш? Да. Айде, дай го в лъжичката. Оп. Чакай, мама да го разбърка. Ното. Ното обича. Не вика. Айде, сложи го в лъжичката. Айде, сега ще ги изчакаме. Колко яйца има тука? Колко са ти бурканчетата? Колко буички имаш, мамо? Две буички, я покажи с пръщенцата. Как показваш две? Така да. И едно яйце. И колко буички имаш? Я покажи пак. С пръщенца покажи. С пръщенцата как показваш? Така. Не. Ела да ти вземем кошничката с вчерашните яйца. Ела да вземем кошничката. Остави го сега, мамо, да си вземе боята. Папа. Ама върни го сега още малко да се бъди се. Не е ли готово? Малко бита. Ела да вземем кошничката с яйцата от вчера, за да ги съберем. Ама хвани хубава кошничката, де. И нищо, айде. Еконото. Защо? Сложи си го вътре в кошничката. Това е най-хубавото, нали? Не го нарисува вчера. Нови ли имаш? Мария ще се бои, ще я боя. Вътре. Вътре. Още да си. Не. И го слане там ще цапат. Айде, сложи го в кората. Айде, сложи другото тогава вътре да се бъдисва. Готови ли са вече яйцата? Да. Тука. Първо да изсъхнат. Айде, върни ги обратно сега в цветовете. Ама то не е изсъхнало, бе, мамо.